А ние вървим към следващите ни теми. Жители на Поморие живеят в постоянен страх заради непредсказуемите действия на техен съсед. Възрастният мъж отправил постоянни заплахи към съседите си и работещите в района магазинери. Ситуацията ескалирала миналата седмица, когато мъжът, въоръжен с нож, се опитал да наръга на улицата преминаваща жена. Всичко това се случва посред бял ден. Виждаме и кадрите пред свидетели. Записана е тази ситуация от охранителни камери в района. Каква е причината за агресията? Задържан ли е нападателя? Ще бъде ли наказан? Цеца Алексова включваме сега. Тя е с потърпевши. Цеци, здравей! Добро утро, Мира. Намираме се в Поморие, на мястото, където е станал инцидента, който видяха и нашите зрители от видеоклипа. До мен е Милен Недялков, който е съпруг на жената, която е била нападната с нож. Първо с въпроса, как е съпругата ви? Ами вече е малко по-добре. Възстановява се с шока. На 25 юли става това, което видяхме в кадрите. Какво е провокирало вашия съсед? Доколкото разбрах, ето този малък черен... Да, разхождала е кучето ни по улицата, където е къщата. Първоначално я заплашил, че ще е цели с камъни, ако не се махне от там. И в последствие тя се дърпа, нали, защото се оплашила и подава сигнал в полицията. И се спира пред къщи. В момента, в който застава, нали, да си говорят с магазинерката какво е станало, същия се приближава съвсем видимо спокойно, без да показва никаква агресия. И в момента, в който застава до нея, се бърка в джоба, вади нож и казва, аз повече с тебе няма да се разправим, и директно тръгва да прави опит да я наръга в корема, при което жена ми и магазинерката започват да пищят, да крещят. Това по-начало не го спира, защото няколко метра тръгва след нея с ножа. Да, сина ми също чува отгоре какво става и той започва да крещи. Не знам. Полиция е дошла, той е бил арестуван. Вие сега ми казахте, че този човек вече е отново у дома си. Да, нямаше ни около седмица, за да се оттърсим малко от този шок. В момента, в който се прибрахме, разбрахме, че вече си е тук и... Имал ли е други прояви на агресия? Видно е, че явно се дразни от вашия домашен любимец, който вие разхождате по улицата, но ме уверихте, че го водите на повод. Разбира се и почувстваме след него и всичко както се трябва. Преди седмица също ме беше заплашил. Същия тон? Да, да. Само че аз не му обърнах толкова внимание, защото... Не знам, не беше сериозно за мен, но явно е решил да... Да си отмъсти на по-слабия. Да. Подали сте сигнал в полицията, по наша информация и прокуратурата работи по този случай. Кажете ми обаче, това всичко, което се случи, как влияе на вас, на децата ви, защото там, където живее вашия съсед, е и входа към детската площадка. Еми, аз не смея да ги пусна вече сами на площадката, защото не знам... Как ще реагира? Дали няма на тях да тръгне да се отмъщава и така нататък сега? Той е заплашвал, доколкото разбирам, и вашите съседи, които работят в съседните магазини. Те също ги е страх. Не знаят как да реагират, като го видят и се притесняват. А имате ли информация дали този човек има психичен проблем? Дали има кой да се грижи за него? Или настоявате, примерно, да бъде въдворен за лечение в някакво специализирано заведение? Според мен не трябва да на свобода този човек, защото явно обществено опасен. Не трябва да се чака да се случи нещо друго, че да се вземат някакви мерки. Аз предлагам да покажем и кооперацията, която е само на около 50 метра. Само ще помоля колегата оператор, че идва автомобил, да не направим инцидент тук тази сутрин. Ето тук е входа. От тук насетне какво следва? Какъв е полезният ход за вас, освен че си ограничавате децата и децата ви де-факто са затворници в собствения ви дом, собствената ви улица? Ами полезният ми ход беше само да се свържа с вас, за да може да се отрази ситуацията.
Това е, виждате колко малко е разстоянието от дома на нападателя до дома на Милен и неговото семейство. От тук насетне очакванията са полицията да свърши своята работа и също... Да, полицията всъщност свърши своята работа, но по-скоро прокуратурата е тази, която от тук насетне трябва да продължи да работи по случая и по някакъв начин да се ограничат действията на този човек, който, както казват съседите, явно създава притеснение у всички живеещи и работещи на улицата. Цеца, благодаря ти. Да,